Здравейте! Здравейте, в момента играем на Майнкрафт, оцеляваме и сега лагва. Да, през лагът малко се оправи. И ако лагира нищо. Просто урод Майнкрафт, урод си оцеляване по-точно. Първата работа на един човек, като игра Майнкрафт, си прави дъски. Workbench. Workbench. Ще го бодаме тук и ето как се правят пръчки. Бък. Аз съм бък. И ето сега. Ще така се прави брадва. Тъй като се прави какви са да, това ще да си го плеера, очаквайте още геймплей клипове. Защото да, забравих да си го големя и сега ще изглежда като някакъв тапанар. Така 60 дърва. Та 24 трябва да тръгна за училище. Сега ли за първи път, сега се научи да правя как се прави, започна да правя клипове. Може би ще сложи скина. Този стив не знам защо ме макети. Ето ябълка. Тук в момента надявам толкова че ще се спомнят. Сега такова сега бъдаме. И може ще влезе малко си на къща. Или е пътувам, не знам, може би ще пътувам. Да взема саплинга. Толкова гадно е. Яко се чупи. И към това си беше съвършено, че трябва да се учи по литература. Ще очаквате още такива клипове. Надявам се да ви харесват и бай! Аз не се още сега бая. Шоколадовата мура. Чики-чоколад. Без там си сбил главата. Да се нещо направя. Да, ще има заводка. Не ми се стои тук като странник. Тук няма никакви животни за пола. И чао, островче. Овца. Това вижда як овца. И другото да... Аз съм бакар пленник. Съм вълних в интернет. Иска си пленник в интернет. Толкова е достатъчно. Само за си да аз включиш се. Аз пленник си да и ще бъда на изпадаме. Ето. Успех. Свършим върните. Но главно чакайте се на Майнкрафт. Ще направя 10 епизода на Майнкрафт. Ще запиша в описанието на клипа. Това ще е статистиките. С тези нови игри Гари ще играем на Гари Смит.
и се забавлявате. Добре. Се впецакате омага. Има крипър за мен. Се биха. Какво за като? Майон да се пи. Сега да забравим, ще не пресягаш се. Какво правиш, бе? Само си ми да не това. О, това тук ми харесва. Ще пообиколим по-често шугърки. Харесва. О, мога, яко лаги. Да. Очаквайте, ако не мога да играем. И не мисля да прекъсвам клипа, просто не ми харесва на когато прекъсвам клипа, защото първо не знам как точно. И така. Ще се опитам да чета тези клипа. Всъщност, ако влез това, ще съм го качил. И да. Само да намерим тези ми, който бъде след 18 години. Да. Сигурно ще на 18 години. Ще ми трябват... Пешо. А как изглежда само? Или просто това. Да, ще стигнете дори. Все пак какво е това, бе? Какво е това? Това сигурно е клеп на време. Просто не се гледах на никога. Какъв като хореше съм. Добре. И да, тук трябва да продължа да уча. Ето го, бе, тъвчици. Тук някой десет ми бъгна лапката и... По-бързо. По-бързо, бе. По-бързо, бе. Не е само Майнкрафт. Няма да бъде само Майнкрафт. Къде беше втората тъповца, бе? Гад тъпто. Къде беше втората тъповца, бе? Гад тъпто. Да. Ооо, гадост. Да. Yes. И да, добре. И да, довиждане. Аз бях пак умряла. Благодаря, че ме гледахте. Абонирайте. Ако искате се абонирайте. Ваша сила. Ако ви харесате, харесайте. И така, довиждане.